след клипове като този, най-честият въпрос е: не те ли е страх? Да, страх ме. Веднъж за личния ми живот и този на моите близки. И втори път за държавата, която позволява да се случва това. Ето това. Потребител с псевдонима Емил Кюлев. Ти ли си хакерът Емил Кюлев? Скандален хакер, използващ името Емил Кюлев. Ти ли си създателят на Агенцията за дигитално спокойствие? Да. Последният удар на анонимния софтуерен специалист засяга личните данни и длъжници към фирма за кредити. Имаш голема компания, трябва да си платиш на такси. Иначе се случва това, да се случи и сега. Изнудваш ли Алексей Петров, за да не публикуваш нещо? Да. Нямам аз проблем. Ти имаш проблем и той ще бъде решен, този проблем, аз ти го казах. Той ще бъде решен, казах, когато ми се плати на мене. Аз не съм учен да преговарям с терорист. ГДБОП проверява случая. То така е интересно. Хора с големи пишките си ги мерим. В 2 часа след обяд в известен хакерски интернет форум. Продаваш ли хакнати от теб данни на МВР, СРС-та, парламента и агенцията по хазарта? Да. Получавал ли си пари от Пеевски? Ма, казах му една 50-ка да метне. Символична сума. Само ти утежнява положението, не го облегчава. Ти осъществяваш да. Тероризъм. Не става да се заплашваме. Разбираш ли смисъл, защото аз държа картите в момента. Аз държа картите в момента. В този канал гости са били едни от най-оперативно интересните хора. Някои от тях с международни заповеди за арест. Групировките са с нормално решение. Аз не им пречих, те не ми пречих. Първият милион, аз си Change Bureau. Никога не съм се бъркал в чужди неща и не съм давал да се бъркат в моите. Други лежали присъди за убийство. Правехме планове за семейство, за дом, когато получихме едно обаждане и ни казаха... Трети участвали в едни от най-големите банкови обири в историята на България, които и до днес се изучават в учебниците по криминалист. Класация, чия от всички истории е най-брутална, няма. Но ако имах, може би щеше да е тази. За моят гост може да се каже, че има доста липси. Например, моралът не е силната му страна. Няма скруполи да хаква, източва и изнудва своите жертви. Може ли да прескочим опита за идеализиране на това, което правиш? Защото това не е протест. Ти не ги правиш тези неща, за да храниш бедните. Ти не си Робин Худ. Ти ги хакваш, за да ги изнудваш. Ти не си добър герой. Естествено. Той не е бял хакер. И това, което вземе, с други не споделя. Но не може да го обвиним в липса на чувство за хумор. Нарекал е групата си Държавна агенция по дигитално спокойствие. А сходството с едни от минали времена в застраховането е повече от очевидно. Мисията на Държавна агенция по дигитално спокойствие е да следи стриктно плащанията на такса дигитално спокойствие. Същевременно с това ние се грижим за налагането на санкции върху некоректните платци. Сайтът дори не е в тъмната мрежа, а лист с референции и какво са казали медиите за тях, целят да покажат, че застраховката при тях е изцяло доброволна. Застрахователна компания ЗИС 2 прави доброволни застраховки за българи и чужденци от 16 до 74 годишна възраст. Доброволна! Доброволни застраховки за... Но силно препоръчителна. Самият така наречен надзор на агенцията е само от доказани професионалисти. Косио Самоковеца е на базовото ниво съветник. Иван Тодоров, доктора, също е станал от гроба и е министерски съветник. На шефът на мултигруп е дадена задачата на заместник министър. А на върхът на институцията и самият той мой гост е министър Емил Кюлев. Кратка справка на хакерското му CV издава предполагаеми удари за стотици хиляди долари, изкарани през тъмната мрежа. И абсолютно сигурни изкарани такива през само един от криптопортфейлите му.
схемата е ясна. Ако те удари и платиш, никой не разбира за това, а просто ставаш част от приходната част на агенцията. Ако откажеш, пускай източените данни за продан в тъмната мрежа. Качва ги в неговата така наречена търсачка и подава сигнал срещу теб в Комисията за защита на личните данни. И оттам... Последният удар на анонимния софтуерен специалист засяга личните данни на близо 2000 длъжници към фирма за кредити. Има възможност да се изтегли кредит, съответно прехвърляния на името и за сметка на тези потребители. Информация за инцидента се появи в медиите на 26 ноември. Още на следващия ден по адреса на Емил Кюлев са преведени над 1,4 биткоина. Слухове в медиите свързват преждевременното пенсиониране на създателят на звено киберпрестъпност у нас, Явор Колев, именно с моят гост, защото не е успял да го хване. Изненадващо, директорът на отдела за киберпрестъпления в Главна дирекция за борба с организираната престъпност Явор Колев подаде оставка. 2 години след тези удари Емил Кюлев не просто не е разкрит, задържан и осъден. Той се надсмива над българските институции. Но вече стига и по-далеч. Открито изнудва едни от най-опасните хора в държавата. И когато удари някой, вече държи хората да знаят чия организация седи за това. Ние бяхме. За да се случи този разговор, и двете страни поставиха своите условия. От него без лични въпроси, които биха издали кое. Без лице и с променен глас, който той определя как да звучи. Без въпроси за период по-далечен от 3 години назад. От мен без предварително да знае въпросите си. С пълната възможност казаното от него да се ползва като доказателствен материал, ако бъде хванат. И с изискването да имам гост, ко-водещ, който е по-навътре в ситуации като тази. Стефане, помагай! Та банка всеки месец раздаваше пенсиите. И благодарение на това тя имаше достатъчно наличност. Това е причината да тупаме пощенска банка. Включваме VPN-а, проверяваме антивирусната и сменяме Windows с Linux. За да чуем самопризнанията в първото интервю на хакерът Емил Кюлев. В каналът, който гледате, клиповете са демонетизирани от секундата на тяхното качване. Те няма и да бъдат прекъсвани за никаква моя реклама. С абонамента си в Patreon. Правите създаването им възможно и автоматично участвате в благотворителността, свързана с него. Емил Кюлев поставя едно условие на случаите, за които ще го питам. Каже ли... Не си спомням. Това е финансово стимулирана склероза. Платили са. Да разгледаме няколко енциклопедични случая на Агенцията за дигитално спокойствие. На 31 юли 2020 вестник Телеграф излиза с заглавие. Ел Чапо поръча и Агенция Монитор. На заглавната страница на свързаните с Делян Пеевски медии се появява това. Този път заплахите са придружени с опит за изнудване под формата на такса спокойствие. Според медията, тя никога не би се поддала на рекетиране. Според госта ми обаче, таксата е отдавна платена. Ние с него се разбрахме. Това е твое дело. Удрянето на монитор. 4 пъти. Удря. 4 пъти. Бях му написал в едно от съобщенията, че му идва времето. И то дойде. Виж, какъв пророк съм. Това го правиш за лично удоволствие или искаше пари от Пеевски? Ой, двете. Искал ли си пари от Пеевски? Да. Получавал ли си пари от Пеевски? Да. За... Не от него лично, но съм получавал, да. Еми, гледай се, Делян Пеевски е умен човек. Общо известно е, че е достатъчно комбинативен, достатъчно умен. Що ме преценил, че може да защити по някакъв начин информацията си? Говориме за суми, които са в рамките на един не много скъп автомобил. Нали, когато имаш бизнес... Можем ли да кажем сумата, която си получил от Пеевски? Не. Може ли да кажем дали е сериозна? Достатъчно сериозна, да. Софийския районен съд, можем ли да... Също. Влезнахме си, излезнахме си от прокуратурата по същия начин. Какво имаш източено от Софийския районен съд? Един тон дела. Нищо толкова интересно. Добре, случаят iCredit
Поредна хакерска атака проверява ГДБОП. Тя засяга личните данни на близо 2000 длъжници към фирма за кредити. Хакерът приписва на себе си няколко пробива у нас в последната година в Комисията по хазарта, в прокуратурата, в Софийския районен съд, в Български пощи. Случаят iCredit. Нищо не помня. Искаш, това ми казваш, че там сте се разбрали. Там нещата са... Какво имаш източено от сайта на парламента? От дейността на парламента? Не помня. От Български пощи? Нищо няма. От прокуратурата? От прокуратурата има интересни неща. Предимно имейлите им са най-интересни. Вътрешните им имейли? Естествено. Генерали? И дори публикуваш базата данни в тъмната мрежа. Да. Правиш го, защото те не си плащат. Да. Като не си платиш, отиваш на публичен търг. Естествено. Продал си ги за 15 000 евро в тъмната мрежа. Еми да, и като имаш предвид, че ги продавам по няколко пъти. Продаваш ги по няколко пъти? Да, мога да продадеш и 100 пъти. Стига да има интерес, който има интерес да заповяда. Хората, които виждаме в така наречения управителен съвет на твоята агенция, вие не се познавате лично? Да, не се познаваме лично, те са проксите. Хората получават на месец 5, 10, 15, 20 пона и си вършат разпределени задачи за подобен тип дейност. Ако един от групата ти бъде заловен... Ще го смениме. През човек, който са заловили, могат ли да хванат теб? Те вече бея хора заловиха. При мене не съм чул. Сега си говорим, така че... Идеята е за непознаване, е това да се къса нишката до този, който бъде хванат. Достава ли ти удоволствие да тролваш? Това да си кръстиш агенцията Мага Данс е тролван. Такса дигитално спокойствие, това е висша форма на тролване. Висея, значи таксата, това си е нещо задължително. Приеми го като данък. Към държавата имаш голема компания, трябва да си платиш тази такса, иначе се случва това, дето се случи и сега. Ги рекетираш, ти предлагаш охраната. Това, което ходеха в началото на 90-те години, нали, момчетата с бухалките чупеха и след това ти викат, ние ще пазиме, нали, неговата работа е същата. Изтичането на данни в днешно време е много сериозен бизнес проблем. Санкциите по GDPR са 4% от годишния оборот. Не на фирмата в България, а на фирмата майка, на целият консорциум, който държи в Да. Нали, нашите застрахователни компании доста често са дъщерни дружества на големи международни компании. 4% от годишния оборот, който във всички случаи е милиарден, нали, колко много пари си. Когато ти ги изнудваш, какво им казваш? Или парите, или какво? Какво ще се случи, ако не дадат парите? А новините всъщност са опасно нещо. Новините в финансовия бизнес са опасно. Парите обичат тишина и спокойствие. Доста опасно начинание. За сега минава. Ами за сега минава и приключението си е приключение. Не е нужно високо IQ, за да знаеш, че да изнудваш Алексей Петров не е здравословна идея. Започнал кариерата си в силите за антитероризъм и треньор на националния покара. Там някъде е създал добри отношения и обща фирма с бъдещия премиер и колега каратист Бойко Борисов. Името му става известно, когато е осветлен като таен агент на ДАНС и контраразузнаване. Малко след като идва стария му приятел на власт и вуала! Дело за рекет и изнудване. Да, запад! 2015-та агентът с интереси в застраховането вече е оправдан. Когато оцелява след атака не с един, а с два гранатомет. Алексей Петров оцеля при втори неуспешен опит за атентат. Алексей Петров е излязъл от дома си в 8:45. Качил се в автомобила и потеглил към булевард Черни връх. Секунди по-късно срещу него е стреляно с гранатомет от прикритие зад контейнери за буклук. 4 години по-късно и дали правосъдната система, дали самият Петров правят така, че да си получат заслуженото. Съдебна присъда, 15 години затвор за организатора на стрелбата с гранатомет по Алексей Петров. Украинецът Роман Логвиненко беше признат за виновен, че е дал 200 000 евро на трима свои сънародници, за да убият Петров. Петров не забравя и поръчителят на ареста му по най-унизителния начин. И търси сметка. Пише ми, че никога по никакъв повод не е постъпила информация в МВР, че аз съм се занимавал с наркотици. Пише ми така, че не е правена проверка, господин Цветанов. Вие като министър, когато са заявявали това, вие сте били длъжен да проверите, има или няма такава информация. Тук пише, че няма такава информация. А тук вие сте казали в интервю в национална телевизия, че е постъпила такава информация. Кога лъжете?
Сами разбирате, че това не е човек, с който да се... Камо ли да изнудваш? Но точно това прави моят гост в запис, разпространен до медии. Ти имаш проблем. Аз нямам проблем никакъв. Ние сме влечени в общ проблем по волни или неволни причини. Нямам аз проблем. Ти имаш проблем и той ще бъде решен, този проблем. Аз ти го казах. Кога ще бъде е въпрос на време? Той ще бъде решен, казах, когато ми се плати ти... на мене. Дали ме чу какво ти казвам? Аз не съм учен да преговарям с терорист. Даже да разговарям. Аз не съм терорист. Ти го знаеш, че не съм. Ти си чиста форма на тероризъм и мога да ти дам дефиниции. Това ми е последният разговор, който водя с теб. Повече няма да ти вдигам телефона. И добре, казах, че е само въпрос на време. Постигнеме? Какво ще постигнеме, като не ми дигаш? Как ще го решиме казуса? Ама, никак. Ти почваш да ми определяш какво да правя. Виж, това цялото само, да, само ти повтарям за пореден път. Само ти утежнява положението, не го облегчава. Аз не разбирам защо си ме приел като жертва. Случаят с Алексей Петров, ти наистина изнудваш Алексей Петров. Да. Няма друга дума. Това не са преговори. Той те обвини в тероризъм. Правилно ли те обвинява в тероризъм? Не може един човек, който го знае цяла България, като Сашо Базуката, телят го с базуки и с снайпери, да обяснява, че някой друг е терорист. Второ, изнудване е малко силно казано, защото имахме едни много добри отношения до момента, в който той ме заплаща с убийство. Ти атакуваш Алексей Петров през коя негова фирма? Фирма Холдинг. Обясни малко повече за тази фирма. Какво представлява? Това е компанията, която държи софтуера SIRM ICS. Това е системата, използвана от всички застрахователни профили в България за сключване на застраховки. Тя представлява middleware софтуера, който служи за интеграция между застрахователните профили и застрахователните компании. Аз влезнах в администраторския панел на SIRM ICS, оттам ескалирах към застрахователите, след това хакнах почти всички застрахователи в България, източих им данните и сега всички ми дължат пари. Вуала! Това информация си източил. Какво има при теб? Бил си клиент на застрахователната компания, значи аз знам всичко за тебе. Мага Дан си видял, че аз примерно за тебе знам всичко. За мен действително знаеш всичко. Аз мисля, че е защото съм някаква публична личност, но не е заради това. Ти просто имаш... Лукс. Ма, влез и потърси, което искаш. Всъщност, реакцията на Алексей Петров е точно това, което искам да видя от високопоставен агент. Независимо, че исканата сума не е никакъв проблем, Петров запазва самообладание и категорично отказва да бъде изнудван. Не става да се заплашваме. Разбираш ли, смисъл, защото аз държа картите в момента. Аз си осъществявам дейността по най-добрия начин и ти решаваш, че ще ме рекетираш и ще ме осъществяваш тероризъм в случая. Казвам ти, че за това ще носиш много сериозна отговорност. Ми добре, другия вариант, нали знаеш, че другия вариант е да се свържем директно с акционерите, с чуждестранни хора, те може би биха ни разбрали по-добре. Това е другия начин. Виж, чрез офшорна компания, физически да доведат тук. Предупреждавам те. Осъществяваш ми тормоз, терор и тероризъм в класическия вариант. Значи всички собственици на застраховки, когато някога си правили застраховки, някъде ги има информацията. Телефони, адрес, автомобила какъв ти е, ако си застраховал жилището, какво ти е жилището, какво имаш вътре в жилището, адреса на жилището. Още така. Нали, това са пълните данни, които мога да има за един човек. И какво се оказва? Оказва се, че компанията, която поддържа, която прави софтуера, тя всъщност е накиснала всички застрахователни компании. Колко поиска на Алексей Петров? Достатъчно. Ако не, какво? Ако не, следващата седмица си говорим пак по този казус. Си говорим за много неща. Си говорим за дълбоката държава. Записите, които ти вече публикува публично с него. Защо ги правиш? Защо го записваш? Аз записвам всеки почетниците на държавна сигурност. Как е бе измислила тази тактика с компромата? Ти осъзнаваш ли като цяло срещу какви хора се изправяш? Ти се изправяш едновременно срещу държавата, източвайки институции, но срещу властта, източвайки действащ министър и едновременно срещу едни от най-големите и казват опасни бизнесмени в България. Еми ви са. То така е интересно. Хора с големи пишки да си ги мерим. Защото, примерно, да имаш дълъг хуй, да седнеш до един такопишковец,
И не е интересно, разбираш, ти си спечелил преди да си седнал до рейд. А сега е, нали, по-интересно. Ти имаш ли списък с агенциите и лицата, които са по петите? Тези, които те издирват в момента? Къде да ги питате, ще ви кажа, че ви ме издирват. Я попа, я дам, всички. Тези заплахи на Алексей Петров към теб, колко осъществими са? Може ли Алексей Петров да стигне до теб? Естествено, че не. Виж, тук има и едно друго нещо. А дори някой ден, след година, две, три, някой да стигне. Повервай ми, че войната, които ще се отприщат към хората, са много по-големи. Просто са много по-големи. Виж, аз не крия, че и аз съм много надълбоко, че не съм ангел, подобно на тия хора. Какво казват американците? Ние не преговаряме с терористи. По-добре там да избият 5-6 души, отколкото да създадем прецедент, да им дадем пари и после да отвлекат 50-60 да се чуем това. Е, да, ма тук сваляш гащите и цял бизнес, тук се сипваш икономики. Пробвали ли са да наемат равностоен на теб хакер, който да тръгне по петите ти и да стигне? Да, не са пазуката, нали, не е леки от Израел. Имаш по петите си хакери от Израел. Ти ли си причината предишния шеф на киберпрестъпност Явор Колев да подаде оставка? Може би. Затова трябва да е отговор от негова страна. Интересно ми. Случайно да сте имали профил в този сайт. Да сте си писали и още повече да сте си пращали някои неща. Ако да, според госта ми той ги има. И тъй като преговорите нещо не вървят, предлага на ловците пълен достъп. Случаят Гепиме. Първо, Гепиме е сайт... Сигурно 20 годишен. Да, на Сребрен Ватралов е собственост. Сребрен Ватралов твърди, че до сега им отказала да. Твоят удар към сайта Гепиме, какво представлява ти? Какво си източил от този сайт? Всичко сексуалните предпочитания на хората, кога са родени, всичко, отново си представиш. Но представи си един действащ висш държавен служител, който преди 20 години е бил 17-20 годишен, да. Който е търсил в Гепиме. Има такъв случай, да. Има ли такъв случай? Има. Или като студент, той не мисли, че ще вземе някаква висша държава. Да. Мале, прави всеки простоти. Така е, прав ли е Стефан? Включително си просто пишонката, точно така. И тези неща ги има. Ти имаш ли представа колко хиляди абоната са там? Секунда. Сега ще той сега проверя. Значи, чакай, сега ще кажа точния номер. 3000 евро, колко много информация. Така, 2 милиона 14 223 потребителя има в GPA. Да, предполагаме, че доста са стари, неактивни. Това все пак е стар сайт, но няма значение. Това са реални хора. Била си на 20, учила си в Софийския университет политология и си казва в Гепиме до вечера ще ти духам на някой и след 15 години вземаш висша държавна длъжност, то си остава. Това може да е инструмент за да държиш съответния човек, да поискаш нещо от него, нали, да свърши не съвсем правомерно. А така. Това е много, още така функционира. Тай нали е как източи Гепиме? Ами Гепиме, виж сега, Гепиме къде го духнеш, там ще падне. Каква беше сумата, която му поиска? Ма, казах му една 50-ка да метне. Символична сума. Там на сайта той си го казва. Най-отчаяните хора в България са ми клиенти на мен, аз той го им документирал. Ти искаш да помогнеш един вид и на ловците на педофили? Готов си да им предадеш какво? Имейли, пароли. Да си влизат директно в акаунта и да си читат кой с какво си пише. Един от филтрите на Google е да не допуска лична информация. Адреси, собствености, егенета за страховки. Да изтичат и да има свободен достъп до тях. За това съществува и Комисията за защита на личните данни. Задачата на неговата търсачка обаче е точно това. Абонаментът за канала Цанов напред и нагоре означава, че оценявате съдържанието. А натискането на камбанката единствено гарантира, че клиповете в него няма да бъдат скрити от вас.
Хакерът Кюлев компилира източени от него данни от частни фирми и държавни институции и създава търсачка. Получете достъп до непрекъснато нарастваща колекция от ексклузивни данни. Плащаш между 8 евро на час и 2200 на месец. Получаваш поле, в което въвеждаш само една от изброените информации за търсеното лице. И вуала! Получаваш готова, смляна информация какво има, къде живее, профили, телефони и още и още. Самият факт, че свободно съществува такава търсачка, която дори не е в тъмната мрежа, е просто безумие. Толкова брутално, че изобщо съществува такова нещо. Какво представлява търсачката на Магаданс? Значи търсачката е разработена по американски модел, по вътрешни системи на ФБР, там е копиран модел. Търсачката са събрани множество от хакнатите датабази и е отворена възможността да търсиш. В търсачката мога да намериш почти всеки един български гражданин, къде живее, парола, имейл, ЕГН, име, адрес, IP, номер на рама, регистрационен номер, има ли имобилайзер на колата, има ли аларма, колко дубликати ключове има. Може да приемем търсачката ти като една компилация от базата данни на фирми и институции, които не са си платили. Ти обединяваш. Ако аз съм крадец на коли, мога да влезна, да си избера автомобил, да видя с каква защита да разполага този автомобил, да отида и да го взема. Защото той ще бъде и на адреса, на който е регистриран. Кола за 200 хиляди, отивам срещу 700 долара, аз получавам информацията. Апропо, едно време силовите групировки имаха такъв отдел хора, които даваха такава информация. И съответно, групировките взимаха 30% от стойността на видеоколи. В момента това нещо го има някъде, срещу дребни пари, нали, защото заработещия човек, който бачка някъде на заплата, там 1000 лева, 1500 лева са много, но за човека, който ще отиде да вземе возилото, е нищо. Номера на талон също го има в търсачката, така че от тия данни да ти връща търсачката, преди да откраднеш колата, може като бел човек да си направиш талон. Да, документите, точно така. Така че аз давам иновация дори и за авто джамбазите. Аз съм сигурен, че и ГДБОП и дансаджиите са сигнализирани за това и отдавна знаят. И следващия въпрос е защо държавата бездейства, да, а не е затворила тези компании. Да, Чакайте. А знаете ли кое е по-интересно? Аз имам държавни служители от двете агенции, които казахте, които си плащат за достъп. Те работят с мене. Това е толкова брутално. Искаш да кажа, агенти на ДАНС си плащат на твоята търсачка, да я ползват вместо по стандартния ред да търсят нещо за някой. Да, тук влизаш като бел човек, търсиш, не трябва да подписваш някакви заявления и така нататък. Тук за един час влизаш, питаш какво ти трябва и айде баста. Следващия. Не ти трябва разрешение от съдия, не ти трябва заведено дело. Хем се борят срещу теб, хем те издирват, хем ти плащат и си ползват сайта. Да. Еба си майката. Добре, защо в другите държави няма такъв? Нали, поправи ме, ако грешат, ние сме новатори тук. Няма в другите държави Магаданс. Да, верно. Еквивалент, нали? Има, напротив, има. Има, ФБР имат такава система. ФБР е агенция, ти си хакер. Аз съм държавна агент. Да, той е държавна. Според теб, след този клип, след като институциите най-малкото видят срама от това, че такова нещо има публично, защото сайтът ти е публичен, но не е известен. След като стане известен, ще ти го свалят ли? Ами не мисля, ма виж, аз съм подготвил 50 домейна, така че няма проблем. Да свалят всеки ден. Аз имам ресурса, всеки ден ще купувам нови сервери. Да видим какво има повече ресурс. Те пробвали ли са просто да ти платят една добра заплата или да станеш част от системата, защото ти си антисистемен играч? Не стават. Ага, пробваха, да. За такъв човек не става с заплата. Комата е заплатена уважително за мен. За абонатите в Patreon, благодарение на които този канал съществува. Целият разговор с Стефан Чулаков и Емил Кюлев. Кой е действащият министър, който Кюлев е посетил и от който чака биткоини? Това е действащ министър. Не те ли притеснява? Не. Значи както ще да си, като да дължиш такса към нашата агенция, по-добре да си платиш. Заплашиш, че ще ме намери. Как е взел ноу-хау от ФБР, за да си създаде търсачка? Имаш ли отношение с Васил Бошков? Те пари, които ги изкарваш, за какво ги харчиш? Каква е реалната му печалба и как се разпределя между групата? В момента имам 11 регулярни клиента,
които ми докарват по 23 640 евро на месец. И още много неща отвътре в живота на хакера и Стефан Чулаков. Те стават бели, знаеше защо? Защото те са такива едни академични плъхове. Хакерът Емил Кюлев се чувства недосегаем. С години бяга на властите, а е спорно и те колко го търсят. Но вероятно така се е чувствал и Кевин Митник, когато успешно с години подслушва вътрешните разговори на ФБР. Недосегаем. Хващат го. Или Рос Улбрих, който създава най-големият магазин за дрога в Даркнет, а печалбата му се изчислява в милиарди. От трева до тежки наркотици, там ги има. Твърди, че дори добро прави, щом премахва нуждата от среща на купувача с опасен дилър. Това продължава с години. Недосегаем. Хващат го! И до днес негови фенове организират протести и се опитват да го освободят от доживотната присъда. Същото става и с пича, който успява да хакне НАСА, Гари Маккинън. Или този, който прецаква лотарията и се самонаграждава с Порше. Изводът. Колкото и да си голям и печен, ако се изправяш срещу властта, рано или късно ще те хванат. И точно това му каза. Твоята теза е, че няма да те хванат. Параноик ли си? Оглеждаш ли се постоянно? Мислиш ли го? Всички възможни мерки са заети. Извинявай, аз ще подам сигнал срещу теб. И дори ще призова хората, които гледат този клип, да подадат сигнал срещу теб. Еми, се така най-добре. Това ще е поредния сигнал. Натрупаха килограми томове срещу неизвестен извършител. Виж, а призива за подаване на сигнал на мене ми харесва. Мислиш ли, че ще стигнат до него след този клип? Най-вероятно те го търсят отдавна. Не са стигнали до него. След клипа няма да се променят нещата. Аз казвам, че ще хванат. Аз залагам, че ще те хванат. Освен това, каква е причина? Че ми смя ми се, като казах, че ще го хванат. Еми, гледай, нали, случват си тези работи. След клипове като този, най-честият въпрос е: не те ли е страх? Да. Страх ме. Веднъж за личния ми живот и този на моите близки. И втори път за една държава, която я няма.